Здравейте, потребители на YouTube, аз съм Факер 214 с този клип. Това е епизод първи на Subway Surf. Да, така да започваме. Много засича. Така, това беше фейл, но нищо. Карайте. Така. Аз на тая игра съм нуб, защото играя, но не ставам някакво про. Вземам магнита. Както казах. Най-големия ми рекорд, ето го пише. Да съм правя по-голям рекорд. А тази игра, ако не беше с мишка, ако беше с копчета, по-ще мога да играя, но тъй нещо много е объркано. Аз докато отивам на другата страна и се удрям някъде. Така. Бая моня изехме. Майко. И сега пак правим рекорд, ма ще се опитаме да го подобрим. Да го минем този рекорд. Както виждате. Кадаме пачки. Добре, още една игра ще направим. Може още една. И да ви кажа, ще почвам на Minecraft да снимам на Hide and Seek и Split, нещо такова, на Minigames, Survival Games и т.н. И Survival ще правя, искам да кажа. Така. Добре. Но този път да направим някакъв по-голям резултат, ама не се знае. Оп! Само да съм плъсна, защото ще заспа. Айде. Така, още една игра ще направим. Така. Оп! Бати бъг. Този бъг много обичам, когато не мога да го минавам. Те правя, удрям се на другата страна. Ето, гледайте. Бати. Майка. Взе кукщо. Така. Този път поне... Добре. Това иска да е клипът. Първи епизод ще е кратък, ще има и втори епизод на Subway Surf. И да, това беше от мен. Чао!